Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео. За тези от вас, които са нови за канала, казвам се Цветан или Цецо, бат Цецо. Занимавам се с инженерство. Машинен инженер съм. И в свободното си време помагам на хората като вас да дадат в една по-добра форма. Известен съм още като инженер по науките за хранене и човек без никакви резултати. И затова днес реших да ви покажа една моя тренировка, която има за цел да продължава да не ми носи никакви резултати, тъй като в момента бълквам, обема е малко по-голям, тренировката е с повече изолирани упражнения, но важното е да не бъдем коне с капаци, ами да тренираме според целите ни. Целите за мен са мускулна маса, искам да вкарам малко повече тренировачен обем, затова съм подбрал тези упражнения. А сега да тръгваме към залата. Първото упражнение от тренировката днес ще бъде придърпване на скрипет с широк хват или на английски wide grip pull down, като сериите, които правят тук са 3. Диапазона повторение е 10-12, като идеята е да има 2-3 повторения в резерв. И в момента работя с 90 кг на скрипеца. Гадно ми е, трудно ми е, но това е. Преминаваме към второто упражнение за днес. Мечка или на английски T-bar roll. Като тук отново правим 3 серии. Товарът е около 60 кг, а повторенията са от 10 до 12. Аз успях да направя 3 серии по 12 тук. Третото упражнение или чики-рики движение номер 1 се казва Fighters Pull Down, като тук сериите отново са 3, повторенията са отново от 10 до 12, като работна тежест е около 43 кг на страна. Продължаваме с Seal Roll или, както му казва моят приятел Сашо Сашов, тюленово гребане. Отново 3 серии, повторенията отново са между 10 и 12, като тук успях да направя 3 серии по 10 с 27 кг дъмбели на страна. Стигаме до последното упражнение за гръб, което се казва pull down с изпъната ръка едностранно, като тук сериите отново са 3, повторенията отново са между 10 и 12, а работната тежест в нашия случай е 23 кг. С това приключваме тренировката за гръб и преминаваме към следващата мускулна група за деня, която е задно бедро.
преса, като краката са поставени високо. Три серии, между 10 и 12 повторения. Товарът тук е 180 кг. Добре се усеща в задното бедро, което иска може да пробва. Преминаваме към второто упражнение, което е сгъване, легнал. Ново 3 серии, ново между 10 и 12 повторения. Работната тежест тук е 70 кг. Третото упражнение за задно бедро и задник е хип екстензии. Ново 3 серии, ново между 10 и 12 повторения. Тук товарът е 30 кг. Като с това приключваме задното бедро. След което преминаваме към изолациите за трапец и задно рамо. Първото упражнение се казва Lying Shrug или притъркване за трапец легнал. Три серии, традиционните между 10 и 12 повторения с 20 кг дъмбели. Като това го комбинирам супер серия с обратен флай с дъмбели. Отново 3 серии, ново между 10 и 12 повторения. Тук успях да направя една серия с 12 и 20 с 10, като товарът беше 12 кг и половина на страна. Следната комбинация от упражнения, това са обратен флайс на машина, машината беше заета днес, затова го правих на кабел. Три серии заедно с три серии сгъване за бицепс. Ами, това беше видеото за днес, надявам се да ви е харесало, ако е така, знаете какво да направите, ще се видим в следващото. Чао!